Ало, имаме ли слушател? Ало! Ало? Радиоточката ли? Па радиото, да не мислиш, че се обаждаш на баба си. Здрасти, здрасти. За играта се обаждаме. Ами, думата, коя сакам да кажа, думата Тиго. Коя думата? Тиго. Тиго, да. Тиго. Епа, нема тази дума у речнико. Епа, нема, я знам, че нема. А сега чекам да видим кое е вашето изречение, къде че ми я вържете. Значи, баца, изречението, което ще го използваме, ти го набрал газо. Ало? Ало? Ма правя човека. Чивка на майка. Набери го пак. Извинявам се за този пустиняк, къде се обади с това неприлично предложение да го накарам на какам между филиите. Сега, че очеквам обаждане на някой къде по-съвестен. Ало, имаме ли зрител? Там е свободно. Леко е, батка. Ало? Ало? Здрасти, баце. Добър ден. Кажи сега коя е думата, която ще ми предложиш и участваш за екскурзия до Слънчев бряг. Думата, която искаме да използваме е пасъм. Пасъм? Да, пасъм. Чекай да видим дали има тази дума пасъм. Пасъм. Няма я, нали? Нема думата пасъм. А сега кое е оригиналното изречение, къде ще ми предложиш у играта? Ами изречението е пасъм я ти го набрал газо. Сега печелим ли екскурзията до Слънчев бряг? Да?